Здравейте, сега отивам на каране. Ще бъде много готинко, студенечко е вънка, 2 градуса. Мене, разбира се, не ме спира нищо. Караме се, не издържам и затова заминавам. Много хубавичко се прикарвам тук. Зимно време, природка, пълна наслада за душата. И сега вече е време да се спускам с моя приятел Conaway, колеленцето. Ето го. Чакаме там до дръвчето в ляво. Много ми е лежерничко днеска, хубавичко, приятно. Пожелавам на всички така да се чувстват всеки ден, ако могат, разбира се. И в хубавите моменти да споделят, ако могат, с близките си тези приятни, страхотни, приятни, готини, уникални моменти. И кой както може всъщност, и така сам като мене става. Женичката е в града сега, в момента, върши си нейната работа. Искаше да отиде на един магазин да си вземе нещо. И така. Всеки с неговите си неща. Приятно гледане и за сега това е от мене. Ще се видим в следващия клип. Всичко най-добро! По-лекичко ще го раздавам, че имам доста време не съм карал и мокричко е. Разбира се, на места ще увеличавам, това е ясно, скоростта. Добре, бе. Състоянието не е зле. Нова линия открих тук. Пряка линия. Супер. Обаче някой е правил оборка тук на мизерията. Браво се. Бай Пешо! Ха-ха!
Ей! Здрасти, Нека да се разкарваме тук до... Да, прегръдка. До ти... О, чакай! Чакай, че бая време не сме се виждали. Ма няма един месец. Значи, той сега, дето става в момента, дето се срещаме, той е страшна рядкост да се срещаме, те в Балкана. То сега не знам какво е разрешено да се стреля. Аз не ги знам. Сама са дивите пръста, ма. Може да. Има логика. Всички те прасета на месец. Беше ми приятно, Петьо. Много хубавичко си поприказвахме. Драгите зрители, разбира се, няма как да сте го разбрали целият разговор, защото не го заснех. Пък то е секретно това, драги зрители. Да, тайни разговори за далавери. Няма таки с работи, то е ясно, че ние не спят далавераджи. Ами... Да. Кой е хубавичко. На високо тук е. Айде, Петьо, беше ми приятно. Ти насам ли? Да, е там пътеката, дето видиш ли е тук? Да. По-срата. Айде. Приятна седмица. Благодаря. За малко занеси предната гумичка.